Здравейте, как сте? Настроението при нас, както винаги, е прекрасно. Бързам и нямам търпение да ви споделя една невероятна новина. От днес нататък всеки от вас може да се поръча нашето вкусно и здравословно обедно меню от днес за днес до 15 часа всеки ден. Ако искате да поръчате и за утре, може да го направите до 17 часа. Както знаете, приготвяме нашите вкусотийки от натурални продукти, които взимаме от регионални ферми и местни производители, което ги прави изключително свежи, вкусни и много питателни. Сега ще ви покажа някои от нашите предложения. Това е нашата страхотно свежа и вкусна зелена салата с рукола. Невероятно топиле с левурда. За почитателите на вегетарианската кухня имаме едни страхотни картофени кюфтенца. Изключително полезната киноа с аспержи и спанак. Това е една малка част от нашите предложения. Благодарим на тези, които решиха вече да се хранят здравословно и се довериха на нас, за да се погрижим за това. Каня всички, които желаят да имат повече енергия, да хапват нещо изключително вкусно, да се присъединят към нас. Може да ми се обадите още сега на телефон 0885 611 940 или да влезнете и да разгледате всички наши предложения на нашия сайт TheCatering.bg, където може да се поръчате онлайн, без значение къде се намирате. Ние ви очакваме. Желая ви един прекрасен, слънчев и положителен ден. Чао и до скоро!